ще забравя и базовия завет, изписан с златни букви в сърцето на всеки от нас. И го повтаряй всеки ден и всеки час. Стой гордо пред целия си свят и заяви: аз съм българче! Днешният ни паметен ден, 3 март, безспорно един от най-съдбовните и величави за нас, българите. Ден и празник ознаменувал вековните борби на българския народ за своето освобождение, за своята независимост и обединението им да живеят в едно отечество в Мизия, в Тракия и в Македония. Ден и празник ознаменувал освобождението на България от близо 5-вековно османско робство, иго и тирания. Всички ние днес сме тук, уважаеми съграждани, не да напомним толкова за себе си, а чрез празника и неговото достолепно честване да усетим колко сме малки в нашето съвремие пред подвига на героите освободители. Нека пребъде Сандански, нека пребъде България. Честит национален празник към всички! Преди 147 години Божият благ промисъл определи, защото нашите предци да заживеят в една свободна България, извоювана с много кръв, много нещастия и много жертви. Една България, завещана нам да обичаме и да дадем най-свидното от себе си за нейното благо бъдеще. Божия благ промисъл вдъхнови тези велики войни да презрат всичко земно, живота си, младостта си и да проявят най-великата и съвършена християнска любов, а именно тази да положиш душата си за своите приятели. Такава свидна саможертва извърши този чутовен техен подвиг, тези велики наши герои, за които ние и днес и винаги си спомняме с трепет и с любов. Затова нека да съхраним дълбоко в себе си любовта към Отечеството, признателността към тези свидни жертви и да полагаме всички усилия да преподадем тези свещени чувства на онези, които идват след нас. Честит и светъл да ни е националния празник. Бог да прости тези свидни жертви, загинали по бойните полета на поробена България. Нека Бог да благослови, за да пребъде майка България напред и през вековете. Честит празник! Sobre
заради героизма и силата им, заради изключителния дух на предците ни, още веднъж честит национален празник на Република България и до нови срещи!